Добро утро от нас. Ние се опътваме към морето и да се надяваме нататък пътя да е по-хубав, че за така да е много хубав. Фемили! Хайде! Исках да снимам рано някакъв изгрев. Изгрев! Още паничко и ще се... Е, мъглата. Да, много хубаво. Като чече не мога. Тя ще ти каже жената гара и сега е тръбената точка горе.
че ама това не е тая сграда. Още не е. Мога да снимам от вас, само викате. Здрасти, бубе! О! О! Здрасти! Пристигаме най-сетне и ние пристигаме. Еми, чакай да видим откъде се влиза и тогава. А, кое крило е? Е, тук обаяло. Ето го, студиото. Много хубаво, има абсолютно всичко необходимо. А, така, една масичка, обаче сега имам багаж тук. Ето така, но тук ще покажа. Така изглежда. Много хубаво. Много е хубаво. Ето ги другите тераски. И гледката е много хубава. Ето и гледката. И там играят някакъв футбол, нещо правят.